Днеска съм в града, до обяд. Здравейте, добро утро. 20... края на месеца ли, не знам. 27 беше 28-29, да. Да бе, като края на май месец свършва. Последния ден е. А днеска е вторник. Заплатен ден, значи. Да, точно така. Гетчето беше рожденичка. Вчера ми вика, къде ще ходя? Дали? Първо до обяд ще топлят. Оня ще остане само в града. Единия ще го вземе малко. Единия район, другия от другия район. Добре казах. И ми вика, утре няма да директно да ходиш извън града към обзор нататък. Ще направиш малко градски, защото са ти малко. Добре, значи Демек ми се еба майка. И който се еба майката отзаде стоя. 30 заявки, не знам какви глупости. Аз ще дода, ще ги направя. Добре. Приключих темата. Вечерта се обарих. Казах към този дето, както и да е направо не ми се говори. Той беше и бахте някой си към което сиво викам бе. Което сиво дед правил по 30 заявки. Се връщал и пак питал за още. Абе, да не съм паднал от небето. Бавим за майката миналата в понеделник и вторник. Връщам се във вторника, красо се заминал. Аз тук още блъскам. Сега красо кръсти му боляло. Мене ма боли много повече. Имам клипо, както и да е. Другия кръвното му като дигне, не идва на работа. Ай сега ще му снимам с колко кръвно отивам на работа. Защото обещах. Аз като обещая се изпълнявам. Добре. 160 на пулс 90. Сега отивам така на работа. Да. Трябва да хапна ета стъпа баница, за да мога да си спия лекарствата, ми падне, ще бъдам толкова кръвно, ще ми бам майката. И накрая си е някой друг по-болен, си е някой друг по-работлив. Добре бе. И състои съм съгласен. Много ми е хубаво да се върна цял ден без климатик да съм. Той ще да ги направи. Мела ги направи с моя бус без климатик цял ден в градските условия. 108 часа в бус без климатик и ела ще питам после какво се направи. Не ми се говори просто. Бахте неблагодарни ти хората, честно. Много неблагодарни. 8 часа, 7 часа имам зад волана в градски условия без климатик. Слизаш, разтоварваш, тръгваш. Слизаш, разтоварваш, тръгваш. Връщаш се и ти викат, че нищо не си направил буквално. И някой можел повече. Щял да ги дойде да ги направи. Добре, ама неговия бус е с климатик, ще ги направи, да. Някой ще му помогне на мен. Никой не ми помага за нищо. Абсолютно за нищо. Даже и камерата никой не ми вади. Абсолютно всичко сам си правя. И пак ще се справя. Обещавам. И пак ще съм най-добре. Самичък съм си, да. Днеска шефката ми вика, иди направи Владислав, аз после ще помогна за заявките. И само ще ми вика, айде по-бързо ка. Хубаво да има късмета да ми вика. Добре, че вчера се обади да ми благодари за подарък. Много съм зле, няма да го казвам. Аха. И го качат, Зле ми е, да. Ама ще отида, ще работя. Ще му направя Владиславовските. Той ще то себятата са лесни, Геомилев да го ви кажа. Няма значение. Отивам товаря, казах, ще правя код ми кажат. Ще до вечера в 8 часа са, защото в града мога като стане 4 бам да бия насам да се пребера, нали, ама извън града, като се пребера в 6-7, утре няма това на работа. Ще вас слушам, айде.